Нарушавам астрални закони, ослепял ще рисувам икони. Огън прави магия, на кладата клоните стават неони. Чувам каса в копитата конни, чупя ваза с къмшик от фотони. В гигантски швейцарски часовник блъскат се иони, за да стана пак омни. Умовете ви колко са пъргави, боговете ви пратиха бръмбари. Пълен клуба ми, но българи, малко публика внасям от Кърджали. Слушате вече навъсени, рапа ми чуваш ли усили. От усите ожиден, уж силен носин си сега, сякаш бици от утра си. Копале лутни си, пулса ми вдига се вече, готов съм за лов. Звуци далечни, свещени звънци и светци по стените, Андрей Рублев. Зложелатели падали в ров, в инциденти не вярвали виждат ангели лумисцентни под тавана на Пирогов. Затова не се бавам, вярвам всичко е махало. Щом забивам съм червена лампа, ти куче на Павлов. Цялото тяло в импулси треска все едно, че пламна. Просто майка на пасове късни днеска с най-злите във Варна. Аз давам път на прозата, слова кънтят в подлеза. Когато бдя фамозни са паковът и в полеца. Остават вън в космоса, отдават звън със собствен глас. И няма сън с мощен трак, отправен към изгонен знак. Виж какво не знам, дали вдяна всичко в един отбор сме плам. Градим с душа от лично ние сме корена. Един забравен, виж под ще го припомним, знам. Поне се надявам, лично уважавам чисто постигналите нещо смислено постоянно. Виждам мечти в плен, който не е искан, дали е странно. Питам, кажи ми не и те отписвам ти навярно. Свикна да си добре, но не е искрен. Къде си мислиш, отиден реалното си аз. Да не се вкисна, ай под одялото във вас. Аз не се вписвам в силът на стадото без глас. Аз често отприщвам викът на братството ни. Разкъсайте платени като тракийски вакханки. Смачкайте пляновете ни като малък бърнбър скарабей. Но пак сме обединени като племето на салическите франки. Дамада фактор е енигма като мита за Орфей. Като пустинни миражи от сини сапфири и изящни стражи с факли. Ковем закони като Крум страшни. А думите са неуправляеми ракети на вертолет Апачи. Но ги подреждаме в редица като числата на Фибоначи. Значи, че дори истината на Твореца да е неразбрана, остава монолитна във времето, сякаш е Творец Аврана. Докосна доста сносна доза, смъртоносна остра проза, по-загадъчна и от пирамидите в Босна. Целта на делото е дивно, изящно, изкусно и да насочим пътя на развитие в подходящото русло. Там съзнанието е отворена книга и нагоре се издига като свободен полет на красива евразийска влига. Аз се опитвам да вникна във висша сила антична и виж ме влизам в ритъм на бита с чиста душица. 300 ритника замиква към твоите тиква политът, викай полиция, покри са динамита, взриви са. Да покриваме норми, налагаме стандарти, непобедими, що държим най-силните карти. Булевард арт, рап с страсти, таланти, старци, тръгваме с болиди пред вашия смешен картинг. Явно общество с тайни знания, що какво? То са сила доси фокт на гости в този завод. Подкрепата на Бог и докосването до омагьосване от лорд. Ние сме просто топ, не мога не путнеш и стоп. Стабилни като пирамиди, рими красиви като висящи градини на семирамида. В им намирам пиниза, нанизвам ги и записвам, а ти увисваш като сам войник пред армия на Чингисхан. УКВ сигнал пускам, сборка в щаба. Втора част оперативка с утра генерала. Удар по всеки бит, уред във всеки бит. Урос добър мотив, друго да бях не бих бил. Скила ни бил, все едно да си се напил. Спил до един да съм бил страни ми викат чил. Фок моля бъди мил, но държа да подчертая, София, Русе, Варна, чак не му се вижда края. Хип-хопа ме направи, затова и хип-хоп правя. Ти какво знаеш, ако си нямаш своя атрая? Чак дишам по снеера, лирически бас и плеера. Мрачният контраст съм есенция, малко тега в деменция съм на 5 нива. Мога да съм немезиса, но в тия си слова снова светове кова. Така се здобивам със своят лъч светлина. Моля път направете, аз съм падаща звезда. Стресът е налазва, вече знаеш, че може. Плюс едно МС всяка година. Оле, Боже, те ще си имат, а ще правят бах си фита. Много ставаме, затова удължаваме и бита. Поздрави! Година мина от поста ми, огласяваш за колаборация, която просто ги уби. Оттам насам градината ми се разви. Посях семето и то цъфти ли цъфти. Нищо не е като преди, напредък го наречи просперитет, градеж. Едно си избери, понеже сме самбици, в нета пускаме петиции за хора, с които да създаваме мащабно гледаме нещата, проекта. Знай ста, следващата част и чакай през 2017. С уважение до стрес, знаеш откъде е подпис. Щаб квартира 2.